РМ-40 е високопроизводителна машина за рязане и издърпване на медни статурни намотки на електрически двигатели. РМ-40 предлага много предимства при операциите по рециклиране на скрап от електрически двигатели. Високата й ефективност и производителност е осигурен от дизайнът, всичко в едно, който позволява функциите за рязане и издърпване да работят едновременно от двама оператора, което значително повишава работната ефективност. Машината може да обработва голям брой двигатели с максимална производителност до 350 броя за час. Комбинацията от няколко различни части за издърпване позволява на машината да обработва широк диапазон от диаметри на статура на двигатели, от 50 до 500 мм, включително двигатели от домакински уреди, промишлени двигатели и автомобилни алтернатури. Прецизността на машината гарантира висок процент на рециклиране на мед, така че медните намотки се извличат напълно и без загуби, което води до чиста висококачествена мед за препродажба. За да получавате информация за нови модели машини за рециклиране, последвайте нашата Facebook страница Машини Проварна.